възкресението на праведните. Който няма сина, няма да участва в това възкресение. Това възкресение, което е за вечен живот и за награда. Така че Христос е самият живот и Той е самото възкресение. А Святия Дух, Той е духът на живота. Знаете, в книгата Битие, втора глава, 7 стих, се казва, че Бог направи човекът с ръцете си, направи го от пръст или от глина, и си представям, че човекът е станал като една скулптура. Бог направи човека, и когато го направи, човекът не беше жив. Той беше просто една глинена статуя. Но тогава се казва, че Бог вдъхна в ноздрите на човека жизнено дихание и човекът стана жива душа. Бог вдъхна живот в човека и човека стана жив. В дъхът на Бога има живот. Дъхът на Бога е духът на Бога, защото на еврейски и на гръцки дъх, дух и вятър е една дума. Дъх, дъхът или духът, той духна в човека и създаде душата му. Той създаде, ако щеше, кръвта в него и кръвта започна да се движи в него. Той стана жива душа в резултат на този дъх, който иде върху него. В Йоан, последните глави, 21-2 глава, Исус се казва, че дъхна върху своите ученици и каза: приемете Святият Дух. Тоест, приемат живота. Където е духът, там е живота, защото се казва животворящия дух. Където дойде духа на Бога, идва живот, слава на Бога. Това са много важни въведения и това също ще ви насоча към Псалм 33:6. Искам много добре тези неща, ако искате, гледайте отново това предаване, запишете си стиховете. Искам да видим много добре личността на Бог Отец и Бог Син и Бог Святи Дух. Това получение съм го взел от някъде, преди малко Бог ми го даде. Псалм 33:6 се казва: чрез Словото на Господа са сътворени небесата и чрез диханието на устата му цялото им множество. Представете си, Бог не само създаде човекът чрез дъха на устата си, но Той създаде и цялото небесно воинство и множество от ангели. Цялото това множество от ангели е създадено чрез дъхът на Неговата уста или чрез Неговия дух, защото в този стих се казва, че чрез диханието на устата му цялото множество на небесата. Чрез Словото създаде небесата, а множествата, ангелите, които са там, са създадени чрез дъха на устата му. Тоест, дъхът на Неговата уста, Неговият дух твори. Неговият дух твори. И ние се нуждаеме от духът му, който твори живот. Духът на Бога твори живот. Бог означава творец. Бог създаде всичко от нищо. Той го създаде със своето слово и със твоя дух. Бог твори. Бог дава живот. Исус е самият живот. Бог е извора на живота. Той не е извора на смъртта, приятели. Обърнете внимание. Той казва: оставиха мене извора на живота. Той казва за себе си: аз съм извора на живота. Исус казва за себе си: аз съм живота. Той не казва: аз съм смъртта. Той казва: аз съм живота и възкресението. Святия Дух не е дух на смърт. Както видях една погребална агенция, се казваше Святи Дух. Видях погребална агенция с името Святи Дух. Това е грешка. Напротив, Святия Дух е дух на възкресение. Исус е самото възкресение. Отец е този, който възкресява всички. Слава да бъде на Господа. Не го ли вярвате това нещо? Нека да ви покажа нещо друго. Ако погледнем в Евангелието,
случаите с мъртви хора. Матей 5 глава от 35 до 43 стих. Имаме случая с дъщерята на началника на синагогата, която умира на 12 години. Исус отива в къщата и я възкресява. Този случай е описан също в Лука 8 глава от 49 до 56 стих. Виждаме първия случай описан за с мъртъв човек. Исус среща човека и вместо да направи погребална литургия, той го възкресява. Слава на Бога! Потвърждава се името му, че той е животът, и възкресението потвърждава го на дело. И днес, когато Исус дойде при нас, смъртта се обръща в живот. Болестта се обръща в изцеление и здраве. Робството се обръща в освобождение и свобода. Проклятието се обръща в благословение. Това е когато Исус дойде. Това е когато Неговия дух дойде, защото Неговия дух твори живот. Лука 7 глава, 11 до 15 стих, имаме отново случай. Този случай е с една вдовица, на която синът ти е починал. Исус се докосва до носилката по време на, самата погребална процесия и казва: момче, на теб ти казвам, стани, и момчето става. Втори случай, в който Исус среща мъртъв човек и го възкресява и потвърждава, че той е живота и той е възкресението. Слава на Бога! Йоан 11 глава. Цялата глава се занимава с Лазар, който е починал от болест. И когато Исус отива там и се среща с Мария и Марта, те му казват: учители, ако беше тук, той нямаше да умре. Тогава той казва: брат ти ще възкръсне. Марта му казва: знам, че ще възкръсне в последния ден при възкресението на мъртвите. Тя знае учението. Исус казва: Марто, аз съм възкресението и живота. Не дей да чакаш ден. Аз съм тук. Аз съм възкресението и живота. След като аз съм тука, възкресение и живот ще има. Слава на Бога! И по-нататък, когато отива на гроба, какво казва? Отместете камъка. Казват: не, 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 той мирише вече, смърди, защото е 4 дни в гроба на изток. Е топло по това време, просто той вече смърди. Исус каза: не ти ли казах, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? И ето отново тук се говори за вярата, приятели. С вяра наследяваме обещаните благословения. Така че виждаме в Новия Завет, в Евангелието, три случая, при които Исус среща мъртви хора. Нито един от тия три случаи той не ги погребва, напротив, той ги възкресява, им дава живот, като потвърждава своето име, че той е възкресението и той е живота. В Лука 24:5 вече самият Исус е мъртъв. Самият Исус е мъртъв и отиват жените на гробището, на гроба му, за да му занесат, за да го посетят и носят миро, да го помажат и така нататък. И за един път виждат камъкът отместен и два ангела седнали отстрани. И ангелите казват: защо търсите живия между мъртвите? Какъв въпрос? Защо търсите живия между мъртвите? Къде го търсите в гроба? Той е жив. Той ви каза, че е жив. Той ви каза, че е живота. Той ви каза, че ще възкръсне. И той ви каза, че ще живее. Живият, слава на Бога, толкова хубаво име. Защо търсите